Здравейте отново с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Иван Йорданов е задал няколко интересни казуса по темата Honda, Red Bull, Рон Денис, връщайки се назад в времето от миналия сезон, когато Рон Денис наложи вето върху една евентуална сделка за доставка на двигатели Honda за Red Bull. Като въпросите са свързани с това, кой има полза от ветото на Рон Денис, защо въпреки всичко продължава, нали, да се говори за това, че Red Bull ще имат Honda за двигатели през очевидно не 2016-та, а следващата година. И като вероятно темата, която е най-интересна, е свързана с това дали пък в самата Honda вече не се съмняват в капацитета на Рон Денис и на Макларен да направят достатъчно добра кола, и изказах още през 2015-та своето желание да продължат да работят с Honda, с Red Bull през така най-близките дни и месеци още на следващата година. Значи, темата е много интересна, много дълга. Рон Денис използва клауза в договора, който има с Honda, която е абсолютно ясно разписана и му дава правото да не позволи друг екип в формулата поне до края на 2016 година да използва задвижваща система, каквато има в неговия автомобил, по която Макларан и Хонда работиха толкова много и толкова горчиво през 2015 година. Тоест, чисто юридически, той е напълно в правото си да спре такава сделка. Още повече, че в Хонда и в Макларан са твърдо убедени, че ще направят много голяма стъпка напред през 2016 година, и той не би искал цялата работа, която свърши неговия екип през 2015 година, да бъде използвана така леко от част от съперниците му, било то един или два отбора, без той да получи нищо в замяна. Honda със сигурност, виждайки особено това, което се случи през 2015 година, се нуждаеха и се нуждаят от още един партньор, с който да работят и да търсят съвместно решение на проблемите и развитие на техниката, с която разполагат. Защото ако те имаха данни, примерно, още през 2015 година, не само от колата на Макларан, но и от колата на Red Bull, със сигурност още по-ясно за тях щеше да бъде какво да променят, как да променят и в каква посока да вървят. Факт е, че със сигурност резултатите на Red Bull вероятно нямаше да бъдат така добри, както това се случи през миналия сезон. Може би добри е доста условно, разбира се, но щяха да са близки до тези, които имаше Макларан, но пък за Honda щеше да е по-лесно. Така че желанието на Honda да работи с още един отбор е напълно разбираемо. А дали има вече недоверие между Honda и Макларан, че от една страна едните не могат да изградят добро шаси, а другите не вярват, че другите могат да направят добра задвижваща система, мисля, че още е рано да се мисли в тази посока. Все още оптимизма, поне от това, което видях на пистите през 2015-та, макар и не в заключителната фаза на сезона, и отношенията, които имат между двете звена, между Honda вече и в Milton Keynes и Макларан, изглеждат добри. Просто посоката, която са избрали, смятат за вярна, и ако имат резултати още на зимните тестове, още в първите състезания, ще бъде много по-лесно за Макларан и за Хонда да вървят вече стъпка по стъпка напред. През 2017 година обаче, тъй или иначе, според преформулирането на правилата, Хонда ще трябва да даде задвижваща система на още един отбор. Като това със сигурност се смята, че ще бъде Red Bull, защото за тях сделката с Рено и с ТАК е само едно временно решение и ще стане още по-интересно. А Рон Денис вече няма да има правото да използва тази клауза в договора си, която блокира сътрудничеството между Honda и Red Bull. Просто
Следващата година, 2016 година като състезателна година, ще отключва значение за това как ще се развиват отношенията в бъдеще между Honda и McLaren. Ако нещата наистина не се случат, а пък след това с Red Bull станат, може независимо от дългосрочния договор, който е за страшно много години напред, подписан да има раздял. Защото и Renault и Red Bull имаха перфектен договор, който трябваше да бъде изпълнен. Той почти се разпадна и в крайна сметка Брепе преподписан при нови условия, само и само за да се запази участието и на едните и на другите в формулата. Но полза от това, че не се подписа договор, пак част от въпросите между Honda и Red Bull за 2016 година, със сигурност в най-голяма степен може да има единствено и само McLaren, ако нещата проработят. Ако не проработят, обаче, мисля, че просто риска за тях като развитие, за самия Рон Денис става страшно голям, защото отново, ако няма достатъчно добри резултати, няма стъпка напред, вече ще се говори за цялостно преосмислене на управлението на екипа, на връзките му с Honda. Honda с много по-голямо основание биха могли да насочат по-голяма част от усилията си в една следваща връзка с Red Bull. Така че залога е много, много голям. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.